как и защо запалиха българското знаме на карнавал в Република Северна Македония. Вандалският акт предизвика остра реакция на българското външно министерство. Подписка в защита на директора на болницата в Сандански след неправомерното вакциниране. Заговори се за оставка и се повдигна въпроса, били ли са доставени ваксини без документ за годност в лечебното заведение. Не се чувствам виновен, че съм употребил всички предоставени ни от рези и дози с ваксини. Десетки жертви и стотици ранени след разрушително земетресение в Индонезия. Трусът е със сила 6,2 по Рихтер и сеизмолозите предупреждават за цунами. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. Българското знаме беше изгорено по време на карнавал във Вевчани, Република Северна Македония. България осъди този акт, който се случва в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Юго-република от страната ни. Вътрешното министерство в Скопие обяви, че издирва извършителя, а президентът Стево Пендаровски определи случилото се като недопустимо и осъдително. Иво Никодимов работи по случая. Иво, здравей! Какъв е този фестивал, на който отново е горено българско знаме? Добър вечер! Това е ежегоден карнавал в Вевчани. Селото се намира в югозападната част на Република Северна Македония. И до момента там не е имало прояви на антибългарски прояви. Запалването на българското знаме обаче, както и ти каза Нора, стана повод за остра реакция от страна на България и поне на думи за осъждане от страна на властите в Скопие. Стана повод обаче и българския посланник в Скопие да предупреди, че очакваме не само думи, а и действия. Карнавалът във Вевчани е тридневен. Вчера е бил краят на събитието, когато по традиция се горят карнавалните маски. Около 15 часа обаче в центъра на селото пламва знамето на Република България. Информационният сайт Алсат разпространява снимка от случая. Вице-премиера и министър на външните работи госпожа Захариева ме нареди и аз направих остър устен демарш пред Министерството на външните работи на Република Северна Македония още вчера с това, че искаме наказание на виновниците и се надяваме да не се повтаря повече случаи. Доколкото разбираме от днешната реакция на Министерството на вътрешните работи, избира се лицето, което е, го е направило и то е заплашено с от 1 до 5 години затвор. Външното министерство в Скопие реагира с изявление, в което се казва, че се осъжда запалването на националното знаме на България. Подчертава се също, че този акт нанася щети на Република Северна Македония. Президентът Стево Пендаровски също осъди подпалването на българското знаме на Вевчанския карнавал. Палежът на знамето на Република България по време на карнавала в Вевчани е недопустим и осъдителен. Между съседите е необходимо изграждане на доверие, разбиране и уважение. Най-висшата функция в държавата, това олицетворението на държавата, така че се надяваме на много от неговите думи да проистекат действията на изпълнителната власт по откриването на извършителите. Тоест вярваме на искреността в неговите думи? Ние чакаме резултати. За съжаление, този случай е повторение на нещо, което се случи на 20 ноември в Скопие, където беше също изгорено българското знаме. В репортажи на македонски телевизии от карнавала във Вевчани се виждат кадри и с други антибългарски прояви. На част от тях дори се усмива жеста на страната ни да съдейства на Република Северна Македония да получи ваксини срещу COVID-19. Има и сцени, които са повлияни от повратен прочит на историята от времето на Втората световна война. Всичко това се случва в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Юго-република от страната ни. Именно на 15 януари 1992 година България първа призна, че югозападните ни съседи са независима държава. Това ще бъде, може би, и повод да го отбележим, ако не беше вчерашния инцидент с запалването на българското национално знаме по време на фестивала в Вевчани.
Антибългарските прояви край Вардар, езикът на омразата и превратния прочит на общата ни история са в основата на проблемите в отношенията между София и Скопие. Това са и проблемите, които принудиха България да не одобри преговорната рамка на Република Северна Македония за присъединяване към Европейския съюз. Между двете държави тече активен диалог с участието на политици от двете страни. България постави конкретни условия, които Република Северна Македония трябва да изпълни, и те са на основата на добросъседството и сътрудничеството. Иво, благодаря ти за включването. Майката на убитите в Сандански деца спечели дело за домашно насилие срещу баща им. Районният съд в града забрани на Георги Трайков да доближава Кристина. Той трябва да изплати и обезщетение в размер на 1000 лева. Мерките са за срок от една година. Бащата Георги Трайков не дойде днес в съда. Кристина Дунчева близо 2 месеца е в ареста в Благоевград, обвинена за убийството на двете им деца, 5-годишният Васил и 3-годишната му сестричка Ивон. Делото за домашно насилие е заведено преди убийството на децата. Каквото е решението, е фатално закъсняло. И тук вече са нашите въпроси към полицията. Ето, официално е доказано, че има домашно насилие и от какво е било продиктувано бездействието на полицаите. Това са нашите въпроси към полицейските служители в районното. До сега Георги Трайков отричаше да е упражнявал каквото и да е насилие върху Кристина, дори подал жалба, че самият той е нейна жертва. Кристина подава своята молба за защита от домашно насилие. Веднага Георги Трайков подава насрещна такава, като твърди, че той е бил на същия този ден обект на домашно насилие от нейна страна, нали, че упражнила такова, че щяла да го изхвърли от тераста и така нататък, нещо, което видно от решението, не се доказа и не се потвърди, а именно обратното. Адвокатът на Георги Трайков, Атанас Белички, днес отказа да вземе заповедта и решението, издадено от съда, избяга и от медиите. Заяви, че ще го получи в понеделник, най-вероятно, за да не тече срок за обжалването, тъй като предполагам, че ще го обжалва. Резултатът от назначената на Кристина психиатрична експертиза все още не е готов. Очаква се тази експертиза да даде яснота около кървавата драма в Сандански от 19 ноември, която коства живота на две невинни деца. Живеещите в две къщи в село Дряново, община Лъки, спешно са били евакуирани заради опасност от срутване на скална маса, която след проливните дъждове е започнала да подава. Това съобщи областният управител Дани Каназирева. Веднага е създадена организация и вчера в късния следобед е извършен оглед на място. Констатирано е, че има реална опасност образуваните пукнатини в скалата, която е над 50 тона, да предизвикат разрушаването й, за да не се поеме риск от падане на скални късове върху сградите. Те ще бъдат отцепени и в тях няма да се допуска влизане на хора. Полицейски екипи ще дежурят на мястото в следващите дни. В едната от застрашените къщи живее тричленно семейство, което временно е настанено при свои близки. Собствениците на къщата за гости са се преместили в друго жилище. Ще бъдат изведени и обитателите на близкия хотел. В неделя на мястото ще отиде екип от геолози и експерти, които ще преценят какви действия да се предприемат за обезопасяване на мястото. На този етап се изключва варианта за събаряне на скалите. Още вчера, след извършена проверка, категорично се взе решение от областна управа, освен къщата, която е под скалите, освен къщата за гости, която е разположена, има и един хотел, т.е. по цялата траектория на въпросните скални късове, които могат да се срутят, да няма хора, обитаващи застрашените сгради. Беше регистрирано вчера динамика на земни маси. За целта са поканени експерти да оценят размера и капацитета и опасности. И съответно сме готови да съдействаме на тях в всички посоки за ликвидиране на опасността. Най-рано следващата седмица ще започне разчистването на плаващото сметище, което се образува до ВЕЦ Своги. Площа на сметището е над 10 декара. А кой е отговорен за замърсяването, ще проверява и прокуратурата. Подробностите сега от Гергана Гайдарова.
все още плаващото сметище, което се образува преди 3 дни в резултат на високите води на река Искър, е на водата. Оказва се, че все още не е ясно и кой ще се захване с почистването му. Преди 3 дни от ВЕЦ Своге заявиха, че въпреки, че не е тяхно задължение, те ще почистят реката, след като ВЕЦа отново заработи. После обаче стана ясно, че машините им няма да могат да се справят с огромното количество боклук, а и не се знае кой ще плати за това. Кой точно ще чисти, кой ще осигури финансирането, как технически ще се извърши и всичко това трябва да стане час по-скоро, защото при падане на температурите, ако се допусне да замръзне тази маса, това ще създаде огромен проблем. За да започне почистването на реката, първо трябва да се изчисли колко ще струва то, а след това да се поиска и целево финансиране от Министерския съвет. Река Искър, доколкото съм запознат, и не само река Искър, а всичките реки, които се намират в извън урбанизирана територия, не са почиствани може би от над 30 години. Всяка година аз изпращам искане за отпускане на средства за почистване на тези реки. До момента обаче тези искания не са били удовлетворявани. Прогнозната сума за почистване на събралия се сега боклук е около 220 000 лева. А точните изчисления ще бъдат готови в началото на следващата седмица. Проверки започват и от регионалната екоинспекция София област. Извършим също проверки на всички общини, които са по цялото поречие нагоре, по отношение на спазването на изискванията да не се допускат нерегламентирани замърсявания, както в поречията, така и извън териториите до общините. Реалното почистване на плаващото сметище на река Искър ще започне, когато Министерския съвет отпусне поисканите средства, а областният управител възложи директно на изпълнител тази дейност. Лекари и медицински персонал от болницата в Сандански заплашва с масово напускане, ако управителят на лечебното заведение бъде уволнен или наказан заради вакцинацията на общински съветници и негов роднина. Днес персоналът изпрати протестна декларация до общините, собственици на лечебното заведение, които трябва да решат дали да освободят от поста му доктор Илия Тонев. Станислава Николова, включваме сега с още подробности. Здравей, какво разказват медиците? Защо биха напуснали? Здравейте! Голяма част от лекарите, работещи в болницата, разказаха днес, че са отказали вакцинацията, и като вече са прекарали вируса и имат изградени антитела. Според тях е необходимо изготвянето на списъци с хора от рисковите групи, които въпреки, че не са на първа линия в борбата с COVID-19, да имат право на вакцината. В подписката, в подкрепа на управителя на Югозападната болница, днес са се включили над 250 служители, работещи в Петрич и Сандански. Медиците от Югозападна болница са категорични, че при отстраняване от поста на доктор Тонев в рамките на 3 дни те също ще подадат предизвестия за напускане. Ние всички сме участници в това нещо. Тук няма еднолична вина. Да се говори за уволнение на лекар в момента на епидемия и когато няма кадри, това е несериозно. Аз пък мисля, че няма по-добро нещо от това, че не сме изхвърлили ваксина. Управителят на болницата очаква да получи от Здравното министерство становище за нарушенията, които е извършил. Не се чувствам виновен, че съм употребил всички предоставени ни от рези и дози с ваксина. От общината в Сандански казаха, че в списъците за имунизация са подали имената на медицински персонал в социални заведения, детски градини, училища и общо практикуващи лекари. Много от тях обаче отказали вакцинация. И с оглед на това, че оставах още няколко, трябваше да бъдат подавани още няколко имена, това бе причината наистина те да бъдат запълнени с представители на общината. Във връзка с обвиненията, че не са върнали неизползваните дози ваксини в РЗИ, от болничното заведение заявиха, че не им е предоставена писмена информация за точния срок на годност на ваксините. Аз от РЗИ съм получила искане номер 2, което съдържаше само ваксина 20 флакона, без никакъв срок на годност да ми предоставят, и 100 спринцовки от 1 мл с игла. На това съм се разписала. Питах ги срока на годност до кога е,
те устно ми казаха до 10 и ми казаха пиши до 10 включително. От регионалната здравна инспекция в Благоевград казаха, че всички предписания, които са свързани с употребата на ваксините, са предадени на болниците в момента на получаване на флаконите. Вчера здравният министър заяви, че в работата на РЗИ Благоевград не са открити сериозни нарушения, а от болницата в Сандански очакват предписания как да действат, ако при реимунизацията следващата седмица има отказали се отново. ГЕРБ и Обединени патриоти внесоха законови промени, които ще дадат възможност на хората под карантина да гласуват с подвижна урна или със създаване на специални секции. Текстовете са заложени в закона за извънредното положение. Хората под карантина в домашни условия и в лечебни заведения ще имат възможност да упражнят правото си на глас, предвиждат промените. Затова сме дали правомощие на Централната избирателна комисия да изработи правила, по които тези лица могат да гласуват по реда на изборния кодекс, позволяваш на лицата с увреждания да гласуват с подвижна урна или пък с създаването на специални секции. Дариткова обясни, че промените са съобразени с опита на страните, които вече са провели избори в условия на пандемия. И увери, че всички мерки ще са съобразени с експертното мнение на здравните власти. ЦИК ще трябва да създаде условия, които да защитят здравето на всички в изборния процес. Като осигури средства за индивидуална защита както на секционните избирателни комисии, така и на участниците в изборите. Обединените патриоти подкрепи този законопроект и станахме съвносители с ясното съзнание, че чрез него ние гарантираме правото на всеки българин да упражни своя вот. Относно искането да се заснема отварянето на урните, броенето на бюлетините и оформянето на протоколите, Красимир Ципов обясни, че няма изрична забрана за това действие в изборния кодекс. Нашите притеснения са свързани с това дали не влизаме в противоречие с изискванията на закона за защита на личните данни. От ГЕРБ не предвиждат промени в изборния кодекс. От медицинска гледна точка въвеждането на паспорти или сертификати за вакцинация са нормална и естествена мярка, но допълнителните права при такъв документ подлежат на обсъждане на равнище Евросъюз, заяви днес Брюксел. Гърция това лято няма да иска сертификат за вакциниране, но имунизираните ще преминават свободно, а останалите след бързи тестове на границата, заяви пред медии министърът на туризма Харис Теохарис. Правителството може да отвори страната в понеделник, обяви премиерът Кириакос Мицотакис. Гърция е сред най-малко засегнатите страни в Европа, като брой случаи отбеляза днес със задоволство гръцкият премиер. Той посочи, че страната му и Финландия са единствени в оранжевата зона с по-малко от 150 случая на 100 000 жители и позитивни под 4%. Гърция тази седмица отвори детските градини и началните училища, но отложи решението за търговските обекти. Месец затваряне на Гърция струва около 3 милиарда евро, заяви правителствен говорител. Новите мерки за изолация на пристигащите във Франция от страни извън Евросъюза са катастрофа за туристическия бизнес заради отменени пътувания и загуба на работни места, обяви браншът. От другата седмица компанията Pfizer временно ще намали доставките на ваксина срещу COVID-19 за Европа и Норвегия, за да подобри производствения си капацитет, съобщи ОСЛО. Хората по света като цяло са склонни да се вакцинират, но имат по-голямо доверие на препарати, разработени в Германия и Съединените щати, отколкото на инжекции от Русия и Китай, показва международно проучване, цитирано от Reuters. Британците и датчаните са най-склонни да се имунизират срещу COVID-19. Най-колебливи са французите и поляците. Тази сутрин в страната бяха открити 833 центъра за вакцинация. Възможни са резервации онлайн или по телефона. Целта е от понеделник да започне масова вакцинация на населението над 75 години. Дания е водеща в Евросъюза по темпове на вакциниране. От края на декември в страната вече са имунизирани 2,2% от населението. Очаквам да остана на разположение до приключване на работата, а след това обратно в пенсия. През първите два дни от масовата вакцинация с китайски препарат в Турция са поставени 500 000 дози, съобщиха властите. Земетресение със сила 6,2 по Рихтер удари Индонезия тази сутрин. Трусът е станал в района на остров Сулавеси. Загинали са над 40 души. Стотици са ранени, нанесени са и сериозни материални щети. Няма данни за пострадали български граждани. 1:30 след полунощ. Земетресение със сила 6,2 разлюлява остров Сулавеси. Трусът е кратък, едва 7 секунди, но последствията са унищожителни.
Стотици хора са затрупани под срутените сгради и под напора на бедствието. Рухва и местна болница. Виждате какво е останало от болницата. Извадихме две тела, продължаваме да се опитваме да извадим останалите хора, но не знаем дали са живи. Следват около 30 вторични труса, макар и към момента да няма издадено предупреждение за опасност от цунами. Сейзмолози напомнят, че при всеки по-силен трус това може да се промени. Около 15 000 души са евакуирани, няколко селища на острова са без ток. Сравнени с земята са поне 60 сгради. Изказвам съболезнования на близките на загиналите ни сънародници. Предприели сме всички необходими мерки за подпомагане на засегнатите от бедствието. На място работят десетки екипи, които търсят оцелели. Спасителните операции са затруднени от проливен дъжд, който се изсипа над индонезийският остров. Бедствието напомни на местните хора за друго земетресение преди 2 години, при което загинаха над 4300 души. Но в днешния ден имаше и моменти, които отдаваха надежда, като това спасяване на младо момиче, прекарало часове под отломките на своя дом. Новоизбраният президент на Съединените щати представи спасителен план за справяне с последиците от пандемията в страната. Байдън ще поиска от Конгреса близо 2 трилиона долара. 415 милиарда са предназначени за борба с вируса. Останалата сума е за финансиране на пострадалите сектори и американските граждани. Ако предложението бъде прокарано в Конгреса, ще бъде отпусната еднократна помощ от 1400 долара за всеки американец, което ще е допълнение към гласувалите в края на миналата година от Конгреса по 600 долара за всеки американски гражданин. Така, американците ще бъдат подпомогнати с общо по 2000 долара. Най-вероятно обаче финансовият пакет ще бъде отхвърлен от републиканците. Нашия спасителен план включва незабавна помощ за най-пострадалите и най-нуждащите се американци. Определените сега 600 долара не са достатъчни. Хората трябва да избират между това да си платят наема или да сложат храна на масата. За цялата страна минималната надница на час трябва да е 15 долара. Никой, който работи 40 часа седмично, не трябва да живее в бедност. Правителството на Нидерландия подаде оставка заради афера, свързана с неправомерното отнемане на детски надбавки през последните години от повече от 20 000 родители и несправедливи обвинения срещу тях за злоупотреби. Повечето родители са от чужд произход, сред тях има и българи. Парламентарна комисия в Нидерландия разкри в края на миналата година, че родителите са били неправомерно обвинени, че злоупотребяват с надбавките, което е довело до сериозни финансови проблеми за хиляди семейства. Оставката на третото правителство на Марк Рюте идва само няколко седмици преди редовните парламентарни избори в Нидерландия, които са насрочени за 17 март. Страната е и сред най-засегнатите от коронавируса, отскоро и от новия британски щам. Боядисани ли са с блажна боя витражите в сградата на съдебната палата в София, каквито сигнали с снимки се появиха днес в мрежата. От съдебната палата опровергаха информацията и поясниха, че няма никаква намеса върху тях. Заради ремонт в двора на сградата прозорците не са боядисани, а са обезопасени с строителни пана и плътни найлони. Затова се получава ефектът на затъмняване на дневната светлина, а на места вятърът е откъснал покритието, което засилва илюзията. От ведомството изпратиха и снимки като доказателство, че уникалните стъклописи на Иван Пенков са в оригиналния си вид. След приключването на ремонта, те ще бъдат почистени от екипа на Художествената академия. Останете с Поли Златарева и предаването Още от деня. Приятна вечер и довиждане!